Костадин Щерев опитва да излезе първи, доста опасно ударено от негова страна на места. Виждаме, че Диана Стоянова е минала трета. Ето го Иво Цонев. Той смени колата, но сами чухте, че отново има някои проблеми. Голямата борба в тази серия между Искрен Маринов и Костадин Щерев. Плътно един до друг. Костадин Щерев атакува много сериозно. Шампионът от Пловдив. Диана Стоянова трета за сега. Иво Цонев обаче наваксва.